човек, който го избра Бог по свое си сърце. И днешно време много хора, много пастири наистина нямат почет към църквата, нямат почет към пастирите си. Презрение. Те са много неща. Иска ми Бог да не изцери. Примерно. Като идваме в църквата, какво правим за Бога? Дали хвалим Бога? Дали усещаме присъствието на Господа? Много често се случва, не знам, за мене си казвам, аз когато идвам в църквата, аз много обичам да хваля Господа. Защото не tu идваш за човека, ти идваш заради Господа. И най-вече когато има присъствие, стани и хвали Господа. Защото в присъствието на Бога, Бог може да те изцели. Идваш с някакъв товар в себе си, Бог иска да ти освободи. Предай всичко в Божиите ръце. Ти си в присъствието на Бога. И както се пее тази песен, ти идваш и имаш среща с Бога. Не с мене, не с хвалението, не с пастирите. Всички сме служители пред Бога. Искам да знаете, че ние сме всички служители. Всеки един, няма пастор, няма дякон, няма хвалител. Всеки един ще застане пред Бога. Така че всичките сме служители. И когато идваме, хвалете Бога. Има присъствие в църква, в самият Божий дом. Гръмни това присъствие.